Добър вечер. Току-що чухте отказ от концерта на група АМО в Благоевград, а всъщност този концерт е част от проявите, които съпътстват посещението на Занко в Благоевград. Занко е тук в нашото студио по покана на екипа на рубриката "Изкуството да живеем". А кой е Занко? Роден е 54-та година в София и семейната среда, в която е отраснал, му дава възможност да обиколи целия свят, да се срещне, да научи различни учения, течения, които да го накарат да избере своя път в живота, да избере ценностите в този живот и не само да ги прилага в собствения си път, но и да ги споделя с другите. Питах го кои са неговите ученици. Той каза, че са хиляди, но не би желал да бъде лидер, да бъде някой зад него, а да вижда щастливи хора пред себе си. Но повече за себе си ще научите от самия Занко, който е тук в студиото на предаването "Изкуството да живеем". Аз много ти благодаря, че от Германия дойде специално за това предаване. Може би ти ще кажеш защо. Аз също благодаря за поканата и защо откликнах на тази покана. Защото имах възможност да погледна някои от тези предавания, които ми харесаха с тази позитивност и с отвореността, с желанието да се предложи някаква алтернатива на човека. И понеже започнах с кратки биографични данни, а пък така мотото ти пред журналистите тук в Благоевград беше да откриеш себе си вътре в себе си. Кой е Занко в тебе? Вътре в мен Занко го няма. Занко е само отвън. Вътре е просто тишина и безкрай. Това не знам дали е достатъчно, но това е, което е. За някой да, за други е необяснимо. Какво означава тази тишина? Може ли да се обясни с прости думи? Тишината е там, откъдето ние идваме и там, където един ден ще отидем. Ти го наричаш сътворението. Съществуването. Съществуването. Аз казах няколко думи за твоето семейство, но като че ли във всичките биографични данни голяма роля играе твоята прабаба, която всъщност те нарича Занко и ти сменяш всъщност името, с което си роден. Зани Занев. Вече си Занко, защото баба ти е казвала така, ти си харесал това име и тя ти го узаконила по някакъв начин. Каква е ролята на твоята баба, с която ти си живял 7-8 години, а тя е била на 100 години? Какво ти даде тя? Тя ми даде... Тя беше за мен една отворена врата. Една отворена врата за безкрайността, в която ние живееме, в която ние сме, в която ние винаги сме били и винаги ще бъдем. Тази безкрайна ширина. Ти каза, че тя е била просветлен човек. Откъде идва това просветление в нея и как стига до теб? Какво значи просветлен? Това е състояние непроменяемото или непроменимото, неизменяемото състояние на съзнанието винаги да присъства в това, в което е. А кое е съзнанието? Съзнанието е нашата същност. Нашата ментална същност е съзнание. Всичко това, което ни обгражда, заобикаля, е също едно съзнание. Целият универсум е също едно съзнание.
И понеже аз започнах с стойностите на живота, които ти си избрал и които следваш своя път и предаваш на другите, кои са те? Ценностите в този живот. За един човек най-голямата ценност е да бъде човек. Независимо в каква ситуация, в какъв момент или в какъв етап от живота си ще се намира, той никога не трябва да забравя, че е човек и човешкото в него трябва да бъде първият приоритет, който той трябва да следва. Още научих, че ти си свободен човек и че свободата е тази, която провокира всичките ти действия в твоя живот до сега. Тази свобода по някакъв начин те е направила непримирим в ситуациите, в които си попадал до сега в живота и те е карал да се бориш срещу това, което не ти харесва. И до ден днешен се бориш, но какво означава да си свободен за теб? Всъщност, ще започна от края на въпроса. Аз не се боря против, аз се боря за. За какво? За свободата. За свободата във всеки човек, която по рождение му е дадена. И просто в последствие се забравя. Защо се забравя? Защото тази свобода е неосъзната. И човек започва да създава навици на несвобода. И това е основната конфронтация, в която той влиза в продължение на целия си живот. Това са понятията, с които ние в този живот общуваме свобода и несвобода. И тази изначалната свобода е най-ценното, което имаме. Трябва просто да го осъзнаем. С това, че ти си осъзнал, какво постигна в своя живот? В своя живот какво може да постигне човек в един живот? За какво му се дава на човек живота? Той е просто един подарък от съществуването, да можеш да реализираш собственото си развитие. Това е за което ние сме тук.